Ела, вижте. Да. Виждаш ли? Каква те боли? Крака единия. Каква те боли гръбначния стълб? Така, по примак. Така. Как се казваш? В името на Исус заповядам всякаква болка в гръбначния стълб да напусне от Стефка. В мощното име на Исуса Христа. Ногата й да се изравняват в името на Исус. Благодаря ти, Господи Исусе. Съвършено изцеление. Да се издължат ногата и гръбначен стълб да бъде изцелен. В мощното име на Исус. Благодаря ти, скъпи Господи Исусе. Изправи ногата й, всякаква болка в гръбначен стълб да напусне в името на Исус. Благодариме ти, Господи Исусе. Проклятието да бъде разрушено от майката и бащата на страна. Благодаря ти, Господи. Съвършено изцеление. Съвършено освобождение. Болка, дископатия, дискова херня. Вън, непростително да напусне в името на Исус. Благодариме ти, Господи Исус. Благодаря ти, Господи Исусе. Съвършено изцеление. Кракът порасва другия, погледнете. Да, колко кракът порасва сега. В името на Исус. Смъмваме всякаква болка и немощ да напусне и другия крак да се изравни. В името на Исус. Благодаря ти, Господи, да се изравняват краката на Стефка. В името на Господа Исуса Христа от Назарет. Благодаря ти, Господи Исусе. Кости, колена да бъдат изцелени. Вижте какво става с краката й. Вижте какво прави Господ с нея. Кракът ти става по-голям. Вън от нея всякаква змия. Всякаква болка. Проклятието да бъде разрушено и да се изравнат колената на Стефка. В името на Исус. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи Исусе. Съвършено изцеление. Съвършено освобождение. Благодаря ти. Да дойдат на мястото и двете. Благодаря ти. Благодаря ти. Пусни си краката свободно. Пусни краката свободно. Благодарим ти, Господи. Изравни ги съвършено. В мощното име на Исус. Благодарим ти. И отдаваме слава на Исус. Стани и ходи, не прегрешавай повече в името на Исус. Дигни си краката. Дигни. Айде, стани. Стани. Дай си ръката. Ширмай са. Дай съм база при него. Давай. Халто. Кересо нещо кересо. Давай, възне остава. Благодаря ти, Господи Исусе, че ме изцели. Отдай слава на Исус. Кажи благодаря ти, Тата. И цялата слава на Исус. Амин. Амин. Сокер дал отдел. Имаш ли болки? Израсна ли кръка? Кръка ти бяха така и после израсна напред. И после дойде. Слава на Исус. Халелуя. Благодарим ти. Искаш ли да се моля за тебе? Боли ли още кръста там? В мощното име на Исуса Христа. Всеки дух не се моли и на мен. В името на Исус заповядам да напуснат. Гоше, държи го да ми падне. Всеки дух нечистив. Държи го да ми падне, брат. Господи, благодаря ти, благословия, число 6, 24, 25. Господа те благослови, Господа те опази, Господа осия лицето ти, да издигне на теб и да ти покаже милост в името на Исус. Кръста, гръбнака да бъде изправен в името на Исус. Всеки дух неми, дух на болест да напусне от нея. Благодариме ти, Господи, отдаваме слава на Исус. И хвала. Съвършено изцеление. Амин. Амин. Направи така, хир сарсана. Манекенка, като манекен. Слава да бъде на Исус. Вие имате ли нужда? Благослови ги, опази ги в името на Исус. Премахни всичко нечистиво от тях и освободи. Нека тази сестра дух на страх да напусне от нея в името на Исус. В мощното име на Исуса Христа. Благодариме ти, Отче, в името на Исус. Нека Божията благодат и милост да бъде върху тях. В мощното и чудотворното име на Исус Христос. Господи, изпълни ги със всякакви ти духи, дай откровение, дай видение. Всякаква болест и не може да напусне от тях в мощното, чудотворното име на Господ Исус Христос от Назарет. Да има мир в тях, в умовете и радост, в мощното и чудотворното име на Якова Рафа, Елоим Адонай. Благодарим ти, Татко Небесен Отче, те са твоите дъщери. И тези, които се кланят с дух и истина, ти ги искаш. Както пише в Йоан 4:24. С дух и истина търси Господ хора, с духа, изпълни ги със святите. Благодарим ти, Господ, дайте сърце. Хванете ми ръката в името на Исус. Благодарим ти, Господи, изпълни ги с твоята сила. О, раба шекете ребека соро роба сайло санто. Изпълни ги със святия дух и огън. Както пише в Матей 3:11.
С огънът на святия да откръсти ги, Господи. И дай откровение, дай видение, дай пророчество на моите сестри. И каквото пипат, благословявай ги. Числа 24, 25, 26, 6. И Бог да ме благослови, Господ да ме благослови, да ме опази, Господ да осияе лицето ви, Господ да издигне лицето ви и да ви покаже милост и мир във всичките ви пътища, в мощното и чудотворното име на Исуса Христа от Назарет. Амин.